Здрасти. И другия герой, той носи се. Той малко се слива с обстановката. И два стъпва. Пак там мина не от пътя обаче. Гони го мечка в пензуса. И два ходим, болят на краката. Си изпращи, бе. Къде си се изпращава? 8 часа и половина ходени по баирите, да отидем до връх Ботев и отново цивилизация мост има. Близо километър по-надолу ни колата. Тук вече може да се каже има път направо магистрален до сегашното хорене. Има логика. Айде.